Здравейте! Как ще ме виждате сега? Здравейте! Аз съм Илия Ламбов от група Muzitronix. Да, вече избрахме името на групата. Участниците вече имаме един и почти вече двама. Антония, т.е. сестра ми, и един моя приятел от училище, който се надявам да видите в следващите видеа. Има повече абонати от мен, може да оставя канала му долу в описанието. Да, това е тетрадката, точно взето, в която има единствен текст, а пък в звукозаписа на телефона ми имаме вече 19 готови за присъединяване към други песни парчета. Така че смятайте. Трябва или да запиша още текстове в тетрадката, или да оставя този проект, но не оставям проекти, докато не стигна до наистина нулата. А сега още има какво да се желая. Антония е тук. Така, Muzitronix. Така. Да. Това е общо взето. Muzitronix, ще се казва Muzitronix. Както и да е. Обаче някъде да седим, Антонио. Да, очаквайте още такива видеа. Това беше малко пояснение какво ще правим. Естествено ще има още. И много важно нещо, което ще ви разкажа след това видео. Но сега трябва да започвам наистина да се занимавам с текстовете. Така че... Чао!